местно кооперативно енергийно решение, при което гражданите могат да произвеждат, потребяват и продават възобновяема енергия на своите партньори. За тази цел гражданите приемат набор от устойчиви технологии – възобновяема енергия, интелигентни измервателни уреди, електрически автомобили, интелигентни термостати и дремошачи. Местните пазари за гъвкавост предоставят възможност на потребителите да играят значителна роля в работата на електрическата мрежа, като намаляват или променят своето потребление на електроенергия в отговор на динамични цени, основани на времето, или други форми на финансови стимули. Новото предизвикателство е да се разгърне много високият потенциал на местните пазари на гъвкавост в разпределителната мрежа, където основните източници на гъвкавост са жилищните сгради и сградите от третичния сектор.